Ето още едно следващо видео с моето хамърче. 12 метра дължина от Лондон за Кембридж. Града на студентите, където Благовест Милченик и Ана Деспина Норела са студенти след 6 години. Другото местенце е Оксфорд. Днеска е 21 трети месец 2020. Ето е Вен. Ето и отзад как се вижда къщичката. Хамърче с бар, шампанско. Парти! Парти с хамърче! От Лондон. Безинтересно. А тук се вижда и един самолет даже. Лондончина. Една палячка.